навлизаме за боса на дискусиите за Панчо Тариката. Яша бе, Панчо. Айде също така и за неговата кралица Марето. Чао са да е Маре, само други. Продължаваме за втората влюбена двойка в дискусиите за Исмаил и за неговата руса блондинка. Джандър Пандър. Айде също така за Рени Портагалката и за Галабинка Мара, романтика на всички момичета. И също така да не забравяем, навлизаме с оригинални поздрави за Руси Дамова и за неговата половинка Нежи Кокошката. С едно нахакано парче на Зънгър, разбирате ли? Ама имаме си ние дискусия, говорим си вътре, с различни хора се запознаваме и приятели ставаме, и на Панчо дума даваме, всяка една си сваля, и акъла им омая, плейбой си Панчо. Диджей Цаката, той е номер едно, всяка си забива днешната криза. Води си радиото, миксове си прави и за всеки поздрав дава, давай, Цака, давай. И за краси Плевенчана и започва да нагрубява всяка дама, която тя не му дава и също не става. Давай, краси, давай ти си. Ето я и Радослава, на никой се не дава. Тя не е достъпна и всеки мъж обвъртва, но ще дойде време, тя ще е с мене. Никой да не я бута, на никой не си дава фейсбука, точно така, давай. Галабин е вътре, говори с жените, всяка го харесва, защото е романтичен, с всяка той общува, но една му е факъла, дако е шампиона, води той купона, води страшно яко и всеки му вика бато. Руси слиза вътре, мацка той си взима и наличен той отива и мацката забива и сам не остава. Снежана е сладорана, на един си вярва, гадже тя си има, с никой не говори и за нейния се моли. Диджей му е оригинален и е много идеален, музика си прави
И на всички поздрави дава диджей, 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 емо ти си оригинален.